Останките са разпръснати на голяма площ на морското дъно, разрушени и раздробени. В момента миналовец Сибър обследва района, всички парчета се разглеждат детайлно с дистанционни апарати. Правим всичко възможно към този момент да открием това, което търсим. Но пак казвам, това е като да търсим игла в копасено. Дори не сме и много сигурни дали тази игла няма да е забодена и под копата. Така че вероятността за откриване е много-много малка, което разбира се не спира да продължаваме работата, така както правихме и до този момент. Катастрофата е станала на дълбочина над 70 метра. Мястото, което трябва да се обследва, е с площ над 1 квадратен километър. Така главната цел – откриването на черната кутия – ще е много трудна задача. Към този момент мога да потвърдя, че е намерено мястото на инцидента. Открити са останки от самолета. Виждате на снимката, горе в ляво, се вижда, това е част от колесника на самолета, това са части от двигателя. За съжаление, останките са разпръснати на голяма площ на морското дъно, изключително раздробени и разрушени, така че нашите надежди да намерим по-голяма останала част от самолета, която да бъде лесно по някакъв начин извадена в последствие и да бъде извадена черната кутия от нея, са опровергаха. Контр-адмирал Михайлов представи как е преминала хронологично операцията по търсенето и спасяването на майор Тарзиев. Тя е продължила до 10 часа на 10 юни, когато е станало ясно, че той не е можел да бъде намерен, както и че ако е катапултирал, е щял да бъде спасен. В операцията са участвали 4 кораба от ВМС, 2 вертолета, 3 катера, общо 260 души от военноморските сили и 21 от гранична полиция.